Много хора гледат банката като решение на всеки проблем. Имаш парцел, имаш проект, имаш идея, имаш амбиция и след това идва финансирането от банка. Само че в реалния свят много проекти се провалят, защото кредитът финансира проект, който не е печеливш. В това видео искам да ти дам логиката. Моята рамка е проста. Не започвам от въпроса ще ми даде ли банката кредит. Започвам от въпроса този проект може ли изобщо да диша спокойно с дълг върху себе си. Защото банката не оправя слабата сделка. Ако сделката за парцела, на който ще реализираш проекта е добра, финансирането от банка ще увеличи успеха. Но ако сделката е без нужния марж и срокът на изпълнение е проблемен, пазарът не прощава грешки. Тогава кредитът не ти помага. Той само прави грешката ти по-скъпа. С други думи, банката е усилвател. Ако основата е добра, усилва печалбата ти. Ако основата е лоша, увеличава проблема. Аз го свеждам до три много прости филтъра. Първият е проектът има ли достатъчно марж. Вторият е проектът има ли достатъчно време за изпълнение, което е взето под внимание. И третият е проектът има ли достатъчно буфер, ако нещо се обърка. Ако и трите филтъра са на лице, банката може да е много полезен инструмент. Ако липсва дори един от тях, трябва да внимаваш. Ако липсват два, кредитът започва да става опасен. А ако липсват и трите, тогава може да си навлечеш сериозни финансови проблеми. Първо, маржът. Кредитът работи добре, когато проектът има достатъчно марж. Не може би ще излезне сметката. Трябва да има реален въздух. Защото в момента, в който вкараш банката, вкарваш и цена на капитала, и срок, и дисциплина на плащанията и изискване проектът да се движи по план. Ако маржът е силен, това е нормално. Ако маржът е слаб, всяко забавяне, всяка грешка, всяко покачване на разходите започва да е проблематично. Тук е и първата голяма заблуда. Хората виждат, че с банка могат да влязат в по-голяма сделка. Да, могат, но по-голямо не значи по-добро. Ако сделката е на ръба, банката не я прави по-привлекателна. Вторият филтър е времето. То винаги е било подценявано. На хартия много проекти изглеждат добре, само че в реалният свят се случват забавяния. Имаш административни забавяния, имаш изпълнители, имаш доставки, имаш продажби, които не се случват в точния месец, в който си ги планирал. Имаш клиенти, които чакат апартаментите си и имотите си. И ако проектът може да оцелее само при 100% изпълнен срок, това вече е лош сигнал. Тогава банката няма да ти помогне. И колкото повече време минава, толкова по-скъп става всеки следващ месец. Затова аз мисля последния начин. Проектът изглежда ли добър само ако изпълня проекта точно на време или изглежда добър и ако реалността го удари. Това е огромна разлика. Силният проект издържа и нормална човешка грешка. Слабият не. Третият филтър е буферът. Тоест, какво става ако лихвата не е същата, ако строителството стане по-скъпо, ако продажбите се забавят, ако цената на имотите, които сме построили, не е толкова добра, не е толкова висока. Нека го кажа още по-практично. Има три ситуации, в които банката реално помага. Първата е когато вече имаш добра сделка, но искаш да ускориш обема и скоростта. Взимаш финансиране от банка, за да използваш по-ефективно времето и капитала си върху нещо, което и без това е стабилно. Втората е когато имаш ясен контрол върху изпълнението. Не просто оптимизъм. Контрол. Знаеш продукта, знаеш хората, знаеш срока, знаеш какви са слабите места и си ги мислил предварително. Третата е когато имаш буфер. Не само в Excel, буфер в Excel. Реален буфер. Във време, в капитал, в марш и в решения. Тоест, ако нещо се обърка, можеш да поемеш удара. Има и три ситуации, в които финансирането от банка е проблематично. Първата е когато кредитът се ползва, без собствена дисциплина. Втората е когато проектът е сметнат без стабилен марш. И третата е когато хората бъркат банката ме одобрява, със сделката е добра. Ще дам и един много прост пример, без да влизам в тежки числа. Имаш проект, който
На пръв поглед изглежда приличен. Продажната цена за имотите е добра. Разходите изглеждат наред. Срокът на изпълнение на хартия е приемлив. И човекът си казва: чудесно, сега ако уредя финансиране от банка, ще вдигна възвръщаемостта на собствения капитал. Технически това може да е вярно, само че въпросът не е дали Excelът го показва. Въпросът е дали проектът остава здрав, след като вътре влезне дълг. Защото в този момент всяко забавяне вече има цена. Всяко оскъпяване по изпълнението има цена. Всяка по-бавна продажба има цена. Затова аз лично предпочитам да мисля обратното. Първо гледам дали проектът има смисъл без банково финансиране, след това гледам дали с него проектът става по-ефективен. Не обратното. Това е много важна разлика. И е много важно да има сериозен марж за това. Защото когато гарантираш с личните си активи пред банка, трябва да си сигурен, че проектът ще бъде успешен. Лошият подход е как да направя тази сделка възможна с кредит. По-добрият подход е тази сделка и без банково финансиране добра ли е? И ако да, кредитът подобрява ли я, това е зрялата рамка. И тук идва едно правило, което за мен е много важно. Банковото финансиране трябва да бъде инструмент. Инструментът е нещо, което прави добрата сделка още по-добра. Ако проектът е добър, кредитът просто подобрява структурата. И от гледна точка на инвеститори, това е още по-важно, защото хората не влагат капитал с теб, за да участват в акробатики. Те искат да видят логика. И ако трябва да го събера всичко в една проста рамка, тя е тази. Сделката ти е най-важната. Сделката, договорката. Банката помага, когато проектът има марж, време и буфер. Банката вреди, когато проектът няма марж и е зависим от идеален сценарий. Това е. И да, в реалния свят финансирането е важно, но още по-важно е да не объркаш наличието на кредит с наличието на добра сделка. Защото първо идва добрата сделка за строително-инвестиционен проект. Финансирането идва след това. И в следващото видео ще отидем още една стъпка по-далеч. Не просто кога банката помага или вреди, а какво става, когато лихвите тръгнат нагоре и проектът вече е започнат. Защото точно там се вижда кой е мислил предварително и кой просто е разчитал всичко да бъде спокойно. Ако обмисляш да инвестираш с нас, формата за контакт е в описанието. Попълни я и ще говорим. Това видео е с образователна цел и не е обещание за доходност, оферта или покана за инвестиция в конкретна сделка. Инвестициите носят риск.